Първият за годината приемен ден за граждани на кмета на община Шумен, професор Христо Христов, заместник кметовете по направление и главния архитект, ще бъде на 12 януари, петък, от 14 до 16 часа в зала 203 на община Шумен. Това съобщиха от пресцентъра на администрацията. Необходимо е предварително записване на място в стая 301 в общината или на телефон 054 85 77 71. В сайта на общината в раздел Информация и услуги има подробна информация за правилата на провеждане на срещи и възможност за онлайн записване. Увеличиха еднократните помощи за раждане на дете. През новата година за първо дете сумата става 375 лева, за второ 900 лева, а за трето 450. За всяко следващо дете помощта е в размер на 300 лева. С бюджета за тази година бяха приети и по-високи месечни добавки за семействата на деца с увреждания. Промяна има и в условията за отпускане на месечни детски добавки. Доходният критерий на член от семейството, който осигурява достъп до тях, е повишен с 200 лева. Празничната седмица от Коледа до Нова година случаите на остри заразни заболявания бележат драстичен спад в Шуменска област. Регистрираните през периода болни са общо 42-ма при 110 за предходната седмица. Данните са от ежеседмичната справка на здравната инспекция. Общо 36-ма души са диагностицирани с остри респираторни заболявания и грип, срещу 88 седмица по-рано. COVID-инфекции са установени само при 3-ма души. В дните, в които децата бяха във ваканция, напълно е затихнало разпространението на скарлатина. Няма нито един случай. С варицела и ендероколит е регистриран по един пациент, сочи справката на РЗИ. Военният научно-изследователски български кораб Свети Свети Кирил и Методий вече среща айсбергите по пътя си за Южния полюс. Ник 421 продължава успешно своето плаване към остров Ливингстън с екипа на професор Христо Пимпирев от 32-та полярна експедиция, където се намира българската антарктическа база Свети Климент Охридски. Очаква се корабът да пусне котва там в ранните часове на 4 януари. Преди Йорданов ден главен старшина Анна Стоянова, курсант във Военноморското училище във Варна, ще развее знамето на родния си Шумен на ледения континент.